Предсказаха ли Симпсън, че Доналд Тръмп отново ще е президент на САЩ или че след това ще последва световна разруха? И как предсказанието за отварянето на една гробница отприщи нашествието на Хитлер срещу Съветския съюз? Днес ще си говорим за предсказания, които са станали реалност, колкото и абсурдно да звучат. Останете до края, за да разберете кой е предсказал потъването на непотопяемия Титаник и кой изобретяването на едно от най-опасните оръжия. Да започваме. Номер 10. Германия ще се възроди. Ето това е генерал Фердинанд Фош, един от най-важните военни лидери на Франция през Първата световна война. Той е роден на 2 октомври 1851 година в Тарп, близо до френско-испанската граница. Когато Първата световна война приключва през 1918 с последвалото подписване на Версайския договор през 1919, френският маршал много набляга на следното. Това не е мир, а точно 20-годишно примирие. Той директно казва на всички, че условията към Германия ще подтикнат немците да се възродят по-силни от всякога и че ще разпалят по-голям конфликт от предишния след точно 20 години.